Права гол. Боянски. Hey! Права гол. Имам още много да дам и не мисля да се спирам сега, когато виждам моя път към целта. Знам, ще разбия всяка стена. Ще го намеря и ще го хвана, дори това да е последното, което ще направя. 99 от 100 не ми се получават, но когато се получи и другите забравям. Пробвай пак, бегай брат, аз съм гад на инат, стъпвам пак пред разпад, няма задна. Ако ти нямаш глад за растеж като моя, то тогава нашата връзка ще пропадне. Бачкам за мечтата си, през години на провали, неуспехи, лутане в самотата си. Не се отказвам, не я зарязвам и позитивната настройка си запазвам. Имам още много да дам и не мисля да се спирам сега, когато виждам моя път към целта.